Съжалявам за това, че не успяхме така малко повече да... Почти целият двубой, подобни подреждани от състава на Атанас Апостолов да се диагонално подаване за Сисиньо. Добро спиране от страна на Сисиньо. Удар на ТКПТ и отново спасяване на Димитър Иванов. Поредна добра ситуация. Този път бе забравен ТКПТ и много добре заходи той. Оставен на абсолютен ред и на града. Доста трудно. Ето го центрирането. Удар с глава, но все пак вижте как направи крачка. Ще да там, но мокро е и опасно да не е чак. Така не е също. Мали. Браво, Митър. Браво. Лезен, че много. Да. Там някакъв е. Възможно сега за Иван Стоянов. Иван Стоянов наказателно проект. Какво ще се получи удар? Спасяване тук на Димитър Иванов. Оранжево чакат центрирането на Андреев. Възможност тук. Там вратарят на Розова долина трябва да лови и го прави. Сега с силен шут праща топката в предни позиции. Венцеслав Иванов или Коста Янев за Петър Принджев. Иво Иванов обаче с добра намеса, връщайки топката към Димитър Иванов. Вратарят на Розите я прати към Цветан Чахов. Високия тръгва на скорост. Пас към Петър Принджев. Излиза обаче вратарят на Розова долина и дава условия. Трябва да го направи Принджев. Принджев към кого? Кристиян Стоянов удар спасяване от Димитър Иванов. Забравиха.